Здравейте, вие гледате предаването Без формат. Озаглавихме днешния епизод «Климатичните изменения – голямата заплаха на 21 век». Климатът на Земята се променя от самото и зараждане, но винаги с бавни колебания в сравнение с настоящите. Данните показват, че 15-те най-горещи години на планетата са регистрирани през последните 20 години. Земята е изправена пред все повече горски пожари, екстремна суша и мегабури, както и покачване на морското равнище. Според учените, увеличаването на глобалната температура с 5-6 градуса са достатъчни, за да бъде унищожен животът на планетата. В България се наблюдават повече и по-дълги периоди на засушаване, последвани от сериозни бури и тежки наводнения. Климатът на юг от Стара планина преминава към по-средиземноморски, а на север плодородните земи бавно, но сигурно се превръщат в пустиня. Намаляват снежните месеци в планините. Сняг започва да вали след Коледа и така се променя количеството вода, с което разполагаме през годината. В студиото ни гостува доцент Борислав Александров, геодезист, преподавател в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Здравейте, радвам се, че съм тук при вас. Кажете, стигнахме ли прага на необратимост? Не, оптимист съм по принцип. Прага на необратимост не е стигнат, обаче прагът на заплахата ни чука на вратата по-малко, дава ни сигнал, че нещо не е наред. С колко се е увеличила средната глобална температура на планетата? Зависи за периода, за който бихме могли да разговаряме, но като цяло този показател, който споменахте преди малко, покачването на нивото на световния океан е нещото, което е най-добрият барометър, че нещо се случва. По данни на НАСА от преди 20 и няколко години, спътникови данни, които са официално публикувани на сайта на НАСА, е доказано, че средното морско океанско ниво се повдига с 2,5-3 мм за първите 10 години от това изследване, но напоследък то вече е над 3,5 мм годишно. Това са последните данни? Ами това са данни от преди няколко месеца, така по-сериозно изследвани в страницата на НАСА. Как трябва да тълкуваме тези показатели? Че има покачване. Понастоящем, ако се приеме, че е линейна тази зависимост, би трябвало до края на този век, в който сега живеем, да се покачи с 70-80 см нивото. Но предвижданията са, че зависимостта няма да е линейна. Много е вероятно да се изкриви линията и покачването да стане по-бързо и с по-големи стоености. Каква е причината? И най-вероятно причината е от глобални климатични промени. Много е модерен израз за глобално затопляне. Лично аз не съм му привърженик. Как го наричате? Наричам го глобални климатични промени. Защото в един момент, като стане по-студено, както се е случило, примерно преди месец-два, изведнъж стане минус 15 някъде и казват, виждате ли, почна глобално застудяване. То не е така. Тези процеси са инертни. Земята като термодинамична система е доста голяма, за да може да реагира в рамките на месеци. Така че това са климатични промени, които в момента са на етап повишаване на температурата. Много е вероятно след известен брой години да започне захлаждане. Вероятно, както е било, имало ледникови периоди. Сега сме свидетели, в нашия кратък живот, сме свидетели на покачване на температурата. И тъй като аз се занимавам с едно от нещата, които работя в антарктическите експедиции, е точно това, изследване на динамиката на морското ниво. Покачването на морското ниво е фактор, че нещо се случва, т.е. има затопляне. Тази вода няма откъде да дойде. Тя идва от топене и от метеорологичния кръговрат на облаците над океана. Казахте, че климатичните особености на Земята се крият в световния океан и че покачването на морското равнище е една от най-опасните последици от покачването на температурата. До къде ще доведе това? Какво показват прогнозите? Ами това, че го наричам световния океан като по-верния лакмус е така, защото цялата повърхност на Земята, ако сложим ни 500 и малко милиона квадратни километра, 71% почти е вода, океан, другото е суша.
Естествено, водата е с по-бавен коефициент на затопляне и стиване, т.е. тя е по-инертна среда и тя наистина е по-сериозния показател. При нас виждаме, че загрее се, стане топло през деня, вечерта студено, сушата не е този показател. Не, разбира се, че и тя не може да каже нещо, стопенето на ледниците. Но океана е този, който ще ни покаже нещата по-вярно. Какво ни показва океана? Покачването на нивото му, доказано вече от спътникови, от мареографни измервания, е явно доказателство, че от някъде водата се увеличава. От какво може да се увеличи водата? Две причини, три причини. Едната ще бъде от топене на ледници. Тази вода няма как да отиде, тя не е в нивката да отиде някъде. Топът се и тя отива в Световния океан. Другото нещо е покачването на температурата. Покачили се температурата в една термодинамична система, какво се случва? Нараства обема. Ако обема не нарасне, ще нарасне налягането, но тъй като това е отворена система, нараства обема. И оттам нататък започва една глобална циркулация, съпроводена с топене на ледници и движението им. И става нещо, което не искам да го наричам страшно, обаче нещо много приковаващо вниманието на хората. Би трябвало да се замислят много сериозно. Защо трябва да се замислят? Какви са последиците от това покачване? Ето и малко цифри, примерно. Ледът на Антарктида е горе-долу приблизителни стойности около 14 милиона квадратни километра. Ако го изчислим като приблизителен обем, е малко над 23-4 милиона кубически километра лед, който е над повърхността на континента и шелфовия ледник около континента. Ако приемем хипотетично, че сега го стопим за секунди, нивото на океана ще се покачи кръгло с 70 метра. Тук даже не си играем на сантиметри. 70 метра. Това какво означава на първо четене? Изключвам повишаване на температурата на водата, което още ще качи океана. Просто само като обем. Стопен лед отива в океана, дига се 70 метра. Откъде да почнем? Отгоре надолу. Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Рио-де-Жанейро, Буенос-Айрес, минаваме на изток, Лондон, Мумбай, Токио, Кайро. Всичко е под вода. Царево, Созопол също. Всичко е под вода. 70 метра се качва нивото и един голям процент от хората живеят в градовете. Тоест до брега на океана. Това означава те да бъдат изтеглени към сушата, ако успеят да се дръпнат, разбира се. И като се дръпнат, съответно, какво ще се получи? Едно още по-голямо сгъстяване и става един необратим процес на дефицит на ресурси. Това е хипотетично. Лично аз мисля, че не може да стане толкова бързо. За сега поне данните показват 3,5 мм годишно, но тенденцията е нагоре с увеличаване на тази стойност. Каква е причината за повишаването на температурите? До голяма степен парниковия ефект го има, със сигурност. Какъв дял от приноса за климатичните промени се пада на естествени фактори, естествени явления и какъв на човешката дейност? Трудно е се отговори така в проценти, но мисля, че сме направили доста много, за да го постигнем това. Като хора имам предвид. Като промишленост, като поведение. Какво показва статистиката? Статистиката показва, че има замърсяване и повишаване на този така наречен парников ефект вследствие на човешка дейност, на промишленост. И само като си представите, примерно, в един съвсем локален мащаб, един голям град, кой да вземем? Да вземем, примерно, Кайро. Аз специално в Кайро го питах един местен човек. Викам, колко жители сте в Кайро? И той ме погледна, местен човек, и каза ми, за колко часа питаш? Викам, толкова ли е важно? Той каза ми, примерно, вечерта сме някъде към 17-18 милиона, през деня сме 25, нещо такова. Това са коли, газове, смет и всичко това нещо отива в тази атмосфера, която е в приземния слой. Нашата сериозна въздушна част на атмосферата е в рамките на няколко километра. Там става този обмен. Съответно промишленост, замърсяване, горива от автомобили, от какво ли още не. Макар че ако погледнем и в различни райони, в които примерно се е случвало да обикалям, където няма такава промишленост. Визирам Антарктида, визирам Нова Зеландия, визирам южната част на Южна Америка, където няма такива голями производители на замърсяване. Там пък има озонова, така наречената озонова дупка, разреждана на атмосферния слой, което пак въздейства повече с повишаване на ултравиолета. Така че ми природна даденост.
Вие участвате в изследвания на Световния океан. Да, като участие в българските антарктически експедиции. Бихте ли ни разказали за вашите наблюдения там? С най-голямо удоволствие. Защото фактически в българската антарктическа програма преди 9 години започнахме с работа в областта на крайбрежната зона на българската антарктическа база на остров Ливингстън. На мен тези експедиции са ми по-интересни от гледна точка на това климатични промени отново. Каква информация ви дадаха лично на вас? Посещенията ви там? Как се променя обстановката? Веднага ви дам един пример. Преди 21 години за първи път стъпих там. Това беше 1 декември 1998 година. За първи път се озовавам там, като така стана, че бях и първият геодезист, който българин стъпи там, в Антарктида. До едни няколко стоти метра около базата, където в момента все още си българската база и се разраства, беше скален пасаж. Ако вали сняг, той вали примерно 2-3-5 часа, 1-2 дена вали, след това се стопява, т.е. основата беше скали и каменаци. Може би на 100-200 метра над базата нагоре се движехме само по камък, по скала. Преди 7-8 години беше навалял толкова сняг, че първата българска постройка, която е висока, може би около 3 метра и половина, 4, покрива и беше на 1,5 метра под снега. Това означава 5 метра сняг, трайна покривка. В нормалните бази там до нас са около втори етаж снега. Какво означава това? Ами може да означава също да е признак на затопляне, което да означава, че се повишава влажността. Преди 21 години, когато съм работил, понеже работим предимно навън, естествено. Това не е работата, когато позволява метеорологията. Температурата 98 година, аз нямам спомен да се е качвала над нулата. Говорим за летния сезон в района на българската база. Била отрицателна. Последната ми експедиция, 2018 година, показва друго. Показва, че температурите много често минават и над нулата. Което означава, че вече се минава през една много важна гранична линия 0 градуса. Не казвам, че тенденцията ще бъде все тази. Но на този етап е това. Макар, че там проблема не е толкова температурата, все пак е лято. И ни минус 5, минус 10 градуса са нормална температура за там. Там вятъра ни дразни повече. Нещата опира до това, че все пак преди 21 години е било почти 100% под нулата, докато сега има много дни, в които температурата се качва над нулата. Може да е плюс 2, но е над нулата. Това означава, че ледниците започват да се топят. Макар и бавничко. Ледници, по които сме се качвали единствено само с въжета, защото са отвесни стени от порядка на 20-30 метра, по-настоящем може да се движи човек по тях само с котки, за да не се хлъзне, без никакво средство за укрепване. Можем ли да... Изчезнало. Можем ли да предвидим всички последици от климатичните промени? Мисля, че не. Не се е случвало такова нещо до сега, или поне в разумната история не се е случвало, което да бъде записано някъде и да се каже случи се това и това преди 7600 години. Поне ние не сме го разчели. Но мисля, че едно такова глобално объркване на термодинамичната система Земя според мен ще има непредвидими последици. Какво ще доведе покачването на температурата в Световния океан? Дори да не се покачва с тези страшни размери и темпове, за които вие вече говорихте. Ами, става много страшно за целия биоресурс, който е в океан. Това става ясно за какви милиони кубически километри морска вода става, в които живеят необятно количество морски обитатели от растителен и зообентус. Всяко нещо, което живее там и му бъде променена температурата с 2-3 градуса, даже мисля, че 2-3 вече влиза в границите на грубото, над 1 градус започва да се усеща. Ние сами виждаме какво става в България, примерно, последните години. Дори тази зима, лично аз не видях да има сериозни студове, както имаше в много далечни години, когато съм бил дете. Или може би така ми се струвало, но тогава имаше 2-3 седмици температурата не се качва над 0 градуса. Минус 15, минус 20 беше студено. Сняг.
тази година, предишната година, според мен има промяна. Статистиката показва също, че средната температура се е качила, не си спомням колко беше, 1,5 градуса, което не е малко. А с колко се е повишила температурата на Световния океан? Ами трябва да се погледне в графиките, то не е равномерно. Тя се е променила в различни участъци, които могат да се видят на схемите. Се е променила малко повече в областта на екваториалната част. За сега няма градус. Още сме в диапазона под градус, обаче ние не бива да чакаме да се обърне колата. Имаме сигнал, поне аз така го виждам и колегите, с които съм работил в... И не само в Антарктида, но и по други места, с които сме обикаляли, сме си го говорили. Има сигнал. Някаква лампа светва и някъде. И е видяло да се реагира. Това, което сме се опитвали да направим, да дигаме някакъв шум. Като учени, да се наречем. За сега поне не виждам резултат. А защо температурата има разлика в температурата в Южният и в Северния полюс? Тя е минимална, но защо е така? Ами основната причина, заради която може да съществува такава разлика температурно, е това, че ако се загледа човек внимателно в картата на света или в глобуса, което е по-удобно и разбираемо, Северния полюс реално има само плаващи ледове. Той е една платформа от лед, която реално няма континент. И тя си плува в Северния ледовит океан, докато в Южното полукълбо, където пък има доста по-малко земя от екватора надолу, процентно са отнесена към Северното полукълбо, си има една доста голяма площ материк, която сумарно е към 14 000 квадратни километра, фактически по-голяма от Европа, по-голяма от Австралия, която е земя, всъщност е континент. По-особеното е, че там, примерно, природата е решила, тъй като условията са по-лоши, по-студено, та са петте най-на Антарктида, да не се роди човек там. Правят се опити всъщност, но въпросът опира, че там няма местно население. На север има много. До 80 кой градус живеят ескимоси. На юг няма, освен такива като нас, дето ходят да работят. А според някои ваши колеги учени, повишаването на концентрацията на въглерод в атмосферата е следствие от повишаването на температурата, а не причина. Вашия коментар? Не мисля, че са взаимно свързани. Просто зависи за къде става въпрос. Дали става въпрос над неурбанизирана територия или над място, което всъщност е ангажирано с човешко присъствие, с човешко производство. Има места, в които има присъствие на хора, пак се връщам към ескимосите, но съвсем друга е атмосферата над тях. Реално погледнато, тези неща си взаимно се дърпат за ръка, покачване на температурата, като на принципа на доминото. Едното дръпне другото, другото дръпне първото. И съответно и въглероден диоксид, който става като следствие, той пък почва да става после причина за затопляне и става навързана реакция. А има ли някаква връзка между изместването на магнитните полюси и промяната в климата? Ми, то е много малко. Реално тези магнитни полюси, които се местят, те даже не се местят и еднакво, ако трябва да сме точни. Северния се мести ориентировачно около 50 км годишно на изток, по-скоро отива в посока между Канада и Русия тръгва, докато южния магнитен отива малко по-бавничко на запад, той е към 15 км годишно. Би могло да има причина, конкретика, ако действително това стане по-бързо и стане мигновено, фактически, за да има някакво влияние на този дипол, който е Земята. На този етап не можем да кажем, че има връзка. Лично аз не мога да намеря някаква сериозна връзка от това, че магнитните полюси се променят. Просто то се движи много бавно. Тези 50 км на фона на обиколка на Земята, 40 000 км, е нещо много малко, за да бъде усетено конкретно. Може би ще го усетят след 200-300 години, но тогава ще ви кажа. А как и от какво се определя енергийния баланс на планетата? Като вътрешна топлина от ядрото. Тоест от всички процеси, които се извършват в ядрената част, които работят за литосферното покритие отвътре и съответно това, което се получава отвън като комбинация от
космически лъчения, от слънцева радиация и така нататък, с тази малка, много ценна и приятна покривка, която се нарича атмосфера при нас и която ни пази от всички тези слънчеви, въобще космически излъчвания от радиацията от космоса. Ако я нямаше тази атмосфера, която, примерно, до към 10-я километър е щогода гъстичка, приемлива за дишане нагоре не става, щяхме да ходим се с скафандри по нас. И като се получи комбинация отдолу и атака отгоре, това е основното, което поддържа температурата на тази повърхност. Кое е най-притеснително според вас в цялата картина, що се отнася до климатични промени? И какво трябва да се направи? Как ние можем да помогнем в тази посока, без да влошаваме качеството си на живот? Не знам дали е правилно да се каже, обаче ми се струва, че така най-голям принос за оправяне на нещата могат да направят хората. Тоест, антропогенният фактор, ако се контролира, което много ме съмнява, ако се контролира, ще има надежда да се забавят. Може да не се излекува планетата, но да се забави. Което означава да се природосъобразно да бъде поведението ни, в, особено там, където сме концентрирани в градските части. Горе-долу 55-60% от населението от тия 7,5 милиарда, в този момент са вече и малко повече сигурно, живеят в градовете, там където е концентрацията с гъстота по 1000 души на квадратен километър и така нататък. Оттам ще зависи много да забавим този процес. Какво трудно трябва... се забави процеса от джунглата в Бразилия, например, който изцяло растителност и един, реално погледнато, екологичен район. Така че за мен най-голямата, освен вина, най-голямата длъжност към земята имат хората. Ние. Каквото можем да направим. Вие какво правите конкретно? Аз какво правя? Макар че моят процент участие е минимален, той е в милионните добре, части. Какво трябва да прави всеки от нас? Например, аз използвам кола само в крайен случай. Аз примерно се движа пеша и примерно едни 10-15 км на ден за мен са минимума, който извървявам всеки божи ден. Някой път си и повече. Ако мога да отида до някъде с кола, 5-10 км не я ползвам. Не казвам, че не трябва да се ползва, защото ще ме упрекнат хората, трябва да се върна в пещерата. Или с колело, например, също много обичам с колело хора. А защо, когато сте споделили за този проблем, ви неглижират? Какво е вашето обяснение? Защото не е актуален проблем. В момента, ако го сложим този проблем на масата реално и кажем, вижте сега, тук, след 10 години, нещата ще се влошат с толкова процента. Кой ще бъде първи въпрос, който ще ми бъде зададен? Ако аз съм представител на научния екип. Колко пари ще струва това? Думата пари ще бъде, може би, в началото на изречението, не във втората дума и трети. Парите, парите. Какви пари ще изкараме от тази работа? Или какво ще струва това? Ами ще струва нещо, може би, на всеки му ще струва по нещо. Примерно на мен ми струва по-евтино, че не ползвам автомобил. Примерно. Но не е актуално от гледна точка на съвременните приоритети на епохата на съвременния човек. За съжаление. За съжаление, наистина, защото ние имаме деца и ще го мислим това за тях, те за техните деца. А ние няма сме живи след 100-200 години да кажете, бе, вижте ли какво направихте? Защо не взехте мерки? Видимо е, че трябва да се вземат. Мисля, че не е приоритет в момента, което лично аз го намирам за неправилно. Моята работа е да дам информацията. Дал съм я. Ето, вижте, излиза това. Предлагаме се направи това. Нищо друго. Оптимист ли сте? Категорично да. Кое ви вдъхва този оптимизъм? Кое ви кара да вярвате? Контрата на песимизма. Че е останал здрав разум в човека? Не може да бъде все лошо. Значи, най-студено е сутрин преди изгрев. След това извън става топло. Просто момента на епохата е такъв, че хората са озверели малко повече. Скоро ще почне да се вслушва с чукането на вратата на съдбата и ще каже, слушай, наистина, трябва да го понаправим това нещо. И ще започне едно връщане, един отлив малко от тая инерционна агресия, която взела хората. Пък да не казвам за кои части на Европа и на географията, че трябва да цитирам за тук. На мен ми се иска малко повече конкретна информация да ни дадете. За къде? Що се отнася за климатични промени? Можем ли да бъдем по-прецизни, когато говорим за цифри?
Ами, можем да бъдем прецизни до толкова, доколкото, примерно, ако говорим за океана, за да може да се изведе някаква средна стойност, която да напише на едно листче 5, 6, 2, 50 и така нататък, тя трябва да бъде дошла от някъде, от някакви статистически данни. Което означава в този океан, който е примерно 400 милиона квадратни километра, да има на много места такива датчици, сензори, станции или както и да ги наречем устройства, които да кажат в тази част на океана е толкова, в тази част на океана е толкова, след това се направи някаква тежестна оценка, която да каже това нещо се е променило като повърхност с толкова. Но това не става еднозначно. Дори ние самите участваме ежедневно в приливно-отливните явления, което пък от друга страна те стигат до метри, което означава, че ние ако гоним едно осредняване да получим едни дори сантиметър, да е след като в Канада се е дигнал само нощеска с 10 метра нивото от прилив-отлив, как да го хванем? Тоест проблема не е много прост. Това, което ние направихме и тази година беше монтирана вече на официално мареографната станция преди, може би, месец някъде в българската база от нашите колеги в експедицията. Се надяваме да бъдем една брънка от тази световна верига с данни. То ще бъде в един антарктически портал с данни, по който ние също даваме нашите стойности. Казваме за тази година, живот и здраве, ако не се случи някакъв проблем, за тази година нивото тук се е качило средно с толкова. Тази станция дава информация на всеки 15 минути и осреднява 40 записа. И казва, за тия 15 минути мръдна с толкова. И на всеки 15 минути прави по едно такова редче от данни, след което го казва колко ще бъде за цялата година. Това е тренда на повърхността, идва от тези стойности като числа. Затова ще можем да кажем до година живот и здраве на есен, при отиване там да си отчетем апаратурата, ще можем да кажем първата българска станция, която е зимувала там, какво казва за зимата. Това ще стане, може би, ноември-декември, живот и здраве. Много ви благодаря за това интервю. Аз също благодаря. Дано сме помогнали с нещо. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.